Здравейте, приятели от английската гимназия в град Бургас. Казвам се Марин Трушанов и завърших през далечната 2003 година. С какво се занимавам ли? Изпълних една голяма своя мечта. Станах писател на фантастична, а в последствие и детска литература. Благодарение на това общувам и работя с едни от най-даровитите и талантливи художници. Освен това, непрекъснато се срещам с читатели и млади хора от цяла България. В професионален план съм един от директорите на най-голямата IT компания в страната – DXC Technology. Нашите клиенти са едни от най-значимите компании в световната индустрия и икономика. Ние се грижим за техните системи и им помагаме да създават високоскоростни самолети и автомобили, да изстрелват ракети, да произвеждат отоплителни системи, бира и шоколад. Грижим се за футболния клуб Манчестър Юнайтед и за болидите на Ферари, които печелят Формула 1. Какво ми даде английската гимназия? На първо време много знания, много приятелства и изключителни емоции. Нека не забравяме и прекрасните ни преподаватели, някои от които все още са с вас. Ние бяхме истински приятели, общувахме, имахме си доверие и дори понякога пеехме на караокето заедно. Пожелавам ви да сте много успешни и здрави, да оценявате това, което имате, да го надграждате и да го развивате. Бъдете щастливи и успешни. Поздрави на прекрасния Бургас и до нови срещи!